Здравейте, се покажа клип как правя ферма в Майнкрафт. Ето, първо слагате едно дърво тук за цветя. Тук, там. Тук пръст, тук вода. Аз понеже на друга версия ще сложа лед. Ето. Ето сега взимате цветята. Цвета. Да биха по-назад по мен. Това цветен. Първо. Не толчове, стигам да слагам толчове. Когато ги направо ги махам. Тук ми пише колко да слагам. Аз въобще не искам да слагам толчове. Хопа. Да, инвентора. И тук едно червено цвете. Това беше всичко от мен. Ако ви харесва оранжерията, натиснете палец нагоре. Чао, това беше всичко от мен.